Свободен е народът и от душата слави. Защо му трябваш още? Защо не те забрави? Защо се вели гарван си мисли за бесил? Защо си му икона? Защо си му свечило? Защо ти пали свещи? Не те за те венец. Наричате Месия, надежда и светец. Той ваш ще поменува. А благославят ли? Апостоле, къде си? Да носа прародиш. Днес застанал смирено на Левски, пред странната остра кама. След това давам да служа аз честно на теб, моя свещена земя. Браво.